Колеги, добър ден! Днес сме се събрали по повод третия рожден ден на БГ Лов и ще го отпразнуваме с, както винаги, един турнир за ловци. С кучета, работещи със стойка, по правилата на турнирите Свети Хубер. Намираме се в град Пазарджик. Искам да ви представя съдийския екип. Господин Зоран Чурчич, FCI съдия, Сърбия. Господин Радиша Милошкович, FCI съдия, Сърбия. Димитър Дандаринов, съюзен съдия. Добре дошли на всички. Особени промени в правилника за днескашния ден няма. Трябва само да съобразявате с това, че времето е изключително сложно и да не забравяме думите на домакините с нощи. Терена също ще се окаже по-труден. Затова молбата ми е малко повече внимание и по-коректно отношение, за да протекат нещата в сравнителна последователност, подходяща, да спазваме изискването за безопасност на работа на полето. Ще бъдете разпределени за сега. Стартираме с три полета. На по-късен етап, според темпото на движение, може да станат полетата 4. Това ще реши организатора. Много ви моля, съобразявайте с номерата си, но не се съобразявайте с времето, което е отпуснато като лимит. Тъй като днес съдийските изисквания и критериите за отсъждане ще бъдат доста повишени и по-строги, така че те действително 15 минути могат да не се окажат толкова. Затова наблюдавайте кой пореден номер в момента участва и следващия номер да бъде готов в рамките на една минута да се яви при съдията. Благодаря. Ами, колеги, да потегляме. Здравейте, уважаеми зрители! Нямаше как да пропуснем това събитие. За екипът ни беше важно да се срещнем с много приятели и колеги от нашата страна. Трябва да признаем, че това е едно от най-големите състезания за тази година. Голям брой участници. Това показва, че броят на привържениците на този вид състезание се увеличава, а с това се повишават етиката и културата на лова на българските ловци през последните години. Времето за някой добро, за други лошо. На човек има 15 минути, аз знам, че ще свършите за около 10 минути, 5 минути докато се разберем. Тоест, средно общо на човек слагайте 15 минути, първите двамата ще минат за половин час. Третия номер си прави сметката, излиза от колата и след 25-30 минути чака повикване.
Значи хоризонта на вашата пушка плюс 5 градуса. Това е стрелбата. Нали, това е стрелбата. Кучето близко ли е до фазана, по-добре не стреляйте, да си нямаме неприятности. Дисквалификация също така. Имаме за първото уловено живо животно. Единственото, което се разбрахме с колегите, т.е. издействах поне за бягащия фазан да не са от нас. Пускат са 10 фазана. Да. Ще се стараем средно, минимум, от 3 до 5 фазана остават, пускаме нови. Няма да бъдат приспивани въобще. Другото, което ни направи впечатление е, че сред участниците днес нямаше нито един ловец с посредствена екипировка. Състезанието от този род явно са на път да станат традиция сред нашите ловци. Хуберт, роден във Франция около 665 година. Историята му е известна за много ловци. Веднъж, на Страстни петък, вместо да отиде на черква, Хуберт се отправил в гората на лов. Преследвал величествен елен, но когато се приближил, елена се обърнал и според легендата между рогата му проблеснал блестящ кръст. Невидим глас казал на Хуберт да се откаже от лова и да се отдаде на свещен живот. Хуберт слезнал от коня, коленичил и обещал да постъпи така, както му било наредено свише. 17 години след смъртта на Хуберт, през 744 година, той е обявен за светец и покровител на ловците. Снимай има поне да магаят хората с хубава жена. Кучето го остави. Чакай да ти мали. Да не ми мали. Ето ги и първите участници приключили своите турове. Въпреки, че ви представяме съкретен материал от това събитие, смятаме, че ще можете да добиете обща представа за неговото протичане. Представянето на Атанас Василев – една легенда при обучението на ловни кучета. Господин съдия, състезател номер 18, Атанас Василев от град Пазарджик, Черногорска дружинка. Се явява на състезанието Свети Хуберт. Моля да разрешите да работя в състезанието. Впечатляващо е послушанието, което демонстрира кучето. Въпреки надеждите ни този състезател да покаже класа и стил, късмета не беше на негова страна. Кучето успя да хване фазана преди Найк да има възможност да стреля. Получил се от грешката си, той спря кучето и го застави да легне, след като то маркира втората птица. Показа, че оръжието е в готовност и че вижда птицата. Въпреки всичко, дъждът попречи и на втория фазан да се отлепи от земята.
Крилете на изтормозената и слаба птица бяха натежали като гюлета. Няма как да се оценят качествата на ловеца и кучето, когато птицата не се вдигне поради ред причини. Това съответно докара елиминацията на едни от най-добрите кучета в България. Въпреки всичко, кучето демонстрира своите носови качества, което ни радва, а надяваме се и вас пред малкия екран. Изхода от турнира днес може би ще бъде повлиян до голяма степен от късмета. Нашият автор се подготви за своето участие. За разлика от друг път, днес ще е пред камерите и ще се опита за вас да направи едно добро представяне. Днес имаме честа и удоволствието да бъдем пред един от сериозните участници на това състезание – Сашо Райчев. Ето го задължителното представяне на нашия водещ и задължителната проверка на оръжието и боеприпасите. Всичко това сте виждали неведнъж, но важното днес е как ще се представи. Нямахме преводачи и не можехме да сме сигурни дали съдията ни разбира, но езиците ни са сръбски и са близки, така че се надявахме да се приборим с тази бариера. Начало и старт на скъпи приятели, приключи моя тур. Сега този жив фазан, който не успя да се вдигне от дъжда, проливния дъжд цял ден, който валеше, не стига, че са отглеждани в бойлери ми, допълнителни дъжда ги мачкат от тези птици. Вярно, не е като дивия фазан, но все пак това е турнир от типа Свети Хуберт. И това е една възстановка, се проведат качества на кучето, качества на ловеца, в какъв синхрон работят. И този жив фазан ще го дам на хората, които разселват фазани за следващите участъци. И се надявам при следващия опит да литне вече. Сега втория фазан литна, честно си призная, изстрелът ни беше най-хубавите. Близък изстрел с шокова пушка. За мен кучето се представи на много добро ниво. Доволен съм най-вече от кучето, аз не чак толкова. Вече съдиите ще решат как ще му отида. За мен беше важно да си свира часовника, да видя кучето как е израснало през годините,
Знаете, имам едно участие в Свети Хуберт, Димитровград, преди 2 години, когато кучето беше на около 8-9 месеца. Изобщо не маркираше фазаните, изобщо не беше виждал фазан. Може би малко се нацених и тогава виновник бях аз. Кучето не беше изобщо виждал фазан и не се представи добре, но пък в крайна сметка с годините, с лова в Северна България, пък и на много разселен фазан, кучето започна да ги отработва добре. И най-важно за мен е, че то се представи на ниво. Заповядай. Ще го разселим още, наново. Още е жизнен. Да. И се надяваме този път да литни. Еми дано следващия да е късметлия. Мерси за съдействието, за всичко. Турнирът придоби лотариен аспект. Ако фазана се вдигне, печелиш. Ако не се вдигне, губиш. А това не е много сериозно за изпитване качествата на кучетата. Веднага след нашия тур дойде реда на Сашо Райчев, състезател, който се явява на почти всяко състезание от типа Свети Хуберт. Първата стойка на Райчев. Знаеки за проблема с фазаните, той мина пред кучето и с завиден шут успя да запрати фазана пред кучето. Въпреки това, фазанът пак не можа да полети на над метър. Райчев демонстрира уважение към съдиите. Като излезе от тура, предаде птиците и показа, че кучето коректно я е апортирало. Втора стойка, но съдията беше солидарен и каза вторият фазан да не бъде отстрелван, а кучето да се изкара от тура след стойката. Фазана като че ли, знаейки, че по него няма да се стреля, литна най-добре от всички. Хубаво е след лов. Днеска беше доста дъждовно. Да имате и така парцалче напоено с смазка. Да почисти оръжието, но да не го прибирате все още в кълъв. Да остане за известно време в колата, да изсъхне. И след това да го разглобите и да приберете оръжието в кълъв. Особено когато се прибирате или го транспортирате. За да може да изсъхне влагата по ръбовете, в противен случай може да вкарате тази влага в кълъфа и така винаги ще имате един влажен кълъф. Оттам винаги ще имате една ръждясала пушка, което мисля, че нито едно оръжие не заслужава такова отношение. Трябва да си обичате оръжието, трябва да се отнасяте така с любов и да ви носи много слука. Не само на турнири, а и по време на реалния лов. Имаше още двама-трима участника, но и при тях положението не беше розово. Сега ще можете да проследите участието на последните няколко участника. Хващането на птиците продължи до края. Това обаче не е попрече на някои от участниците да вземат места. Не знаем мотивите и начина за отсъждане, но съдиите са точно за това.
След проверка разбрахме, че на нашия изпитен лист няма описание на причините за дисквалификацията. И на нас не ни станаха ясни. Но най-важното за нас беше участието ни. Останахме доволни от възможността да се видим с толкова много приятели и колеги. Защото ловът винаги продължава. За нас мнението на Дандаринов, опитен съдия, доказал се през годините на всякакви терени и ситуации. Радвам се, че днеска устояхте на лошото време. Радвам се, че на моето поле, на което работех, всичко протече достатъчно гладко, без нерви, без проблеми. Всичко се беше според мен в рамките на нормалното. Аз в момента малко се извинявам, тъй като колоните са зад гърба ми, има микрофония. Мога да кажа, че съм изключително доволен от това, което днеска видях. До такава степен, че си направих едно малко формално класиране, което е в други ситуации, в други случаи, при друго метео, при други фазани, при друго стечение на обстоятелствата, може би, тъй като организатора не е предвидел такова класиране, аз си го направих сам, за да се направите изводите какво се е случвало на полето. Първо, рекорд за всички състезания от подобен тип, 80% дисквалификации. Браво! Които, забележете, са нито грешки на водача, нито на кучето, а една чиста случайност. И на базата на тази случайност, при мен едно такова класиране би изглеждало следния начин. Ако трябва да кажа кое беше най-доброто куче, което показа себе си в максимална светлина, това ще е кучето на госпожа Гергана Чернева, поинтерчето. Което за своите почти нищожни килограми и възраст се отдаде изцяло в лошото време, темпо, без да се умори, през цялото време чакаше стопанката да каже за какво става въпрос. Какъвто фазан си ударите, такъв ще идете. Муниция. Машко. Муниция. За какви точно рани става въпрос? И озвучение си имаме, телефона звъни точно на тази музика. Днеска отново сме на лов. Ето, стойка има там. Чак, какво ще укрити? Да се слепват, имаш ли някакви магнати? Защото лова винаги продължава.